На вечерието на Деня на независимостта на България, пазаржишкото село Црънча гостува на фолклорното предаване на Национална телевизия Скат от българско по-българско. Ще надникнем в духовното огнище. Народно читалище Просвета, 1922. Ще запеят мъжка, женска, певчески групи. Ще засвири оркестърът на Црънча и ще заиграят най-младите танцьори. За да ви кажем честит празник, българи!